страна на този свят, от които не може да се избяга. Например, не може да се избяга от голяма дъжда. Може само да се изходи. Може да се избяга от клюките на следващите ни героини. Всички ние имаме по две такива на бенката пред лото. Те са царици на камуфлажа, никога не може да кажа дали си свалили с клиентите или просто поленете си продукти. Ако минете покрай тях, я следите, че рами, не рами, те просто ще оплюват. Ами, господа, представям ви бабите от бенката пред лото. Хиляда Русанова Мигнова и Комолета Yeah.
Както са да му почина. Един германец и един... Да не, Андрич!